Здравейте, мили деца и... родители! Здравейте, здравейте, здравейте! Уау! Здрасти! Днес Вики има да ви разкаже една много интересна история. Знаете ли, аз имам домашни любимци. И те станаха три. Те знаете ли какви са? Ох, Люви! Наистина! Уау! Много интересно! Да. Охлювите вече са три, но когато бяха още само два, Вики... Измислих една песличка и прибавих още един, за да са цяла компания. Да, да не скучаят, да се забавляват, да се разхождат заедно из нашите саксии и да си пасат тревичка. Точно така! И не само из саксиите. Те се разхождат и по край мивката, и по прозорците, и изобщо всеки ден. И да не забравим, един път един охлюв се покатери на мрежата за предпаза от комари и мухи. Да, Мърчо, точно така беше. Изобщо нашите охлюви са доста смели и предприемат все по-интересни... Добре, че Вики го спаси. Да, Вики го спаси. И така, искате ли да чуем песничката? Да, аз съм готов за слушане. Вики? И аз. Как се казва тя? Охлюви приятели. Чудесно. Ей, да започваме. Да започваме. Охлюви приятели, песничка. Охлюви приятели, винаги са заедно, винаги са заедно, тра-ла-ла, тра-ла-ла, винаги са заедно. Щом ги зрели голямо цвет, те подскачат и пълзят, по тревички и горички настава радост и смях. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, винаги са заедно, тра-ла-ла, тра-ла-ла, винаги са заедно. Е, хареса ли ви тази песничка? Моля, споделете в коментарите! И така, време е за какво? Музика! Да, музика! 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 Приятна вечер! И до нови срещи! До нови срещи от мен! До нови срещи и от мен!